Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа защо Дъг е най-силният герой в Brawl Stars и защо е толкова no skill. И моята годината на 20 ранг, само да кажете думата мама, буквално е толкова лесно. И да, чакаме да заради. Да, в лед съм с ботове, защото аз самия нямам Дъг. И буквално то, докато стреля, може да се хилва някакви такива щуртики. Просто дава втори живот. Ама тия ботове, срещу които играх, те не могат да оцелят. И трябва... след малко ще видите просто как има втори живот и е много опнато. Ето, просто вижте втори живот. И се прераждам. Ето още